Роза и Марин са семейство от 55 години. Той е бивш военен, преживял войни, затвор по политически причини и доста битки. Но е спечелил най-важната битка – тази за сърцето на Роза. Те са двама души, разбрали, че любовта е много повече от бурни страсти и младежки вълнения. За Роза и Марин любовта е съратничество и дружба. Казвам съм Марин Петков Шидеров. Родом съм от село Старо село, Сливенско. А мадамата е от село Говежда, Михайловградско. Аз се казвам Роза Йоцова Шидерова. Запознахме се, аз като се върнах от Москва, дойдох тук и случайно се запознах с него. Един приятел наш не запозна. Аз бях вече на 29 години, той беше на 38, така че да не се притесняват момчетата и момичетата, че и без това имаме си синове, и внуци и така нататък. Наваксахме всичко. И се запознахме по много интересен начин. Единият негов приятел, дето работят във военните, иска да ме запознае и казва: аз ще те запозная с един много интересен само за тебе. И аз викам: добре, но много не ми харесваш от начало, защото аз нещо се харесвах по-високи, по-така, нали, където съм ходила с някой. Обаче той се оказа много културна личност. И той човек ме привлече. И излязах, аз видях така, погледах като всеки човек, от краката до главата. И обратното. Викам, така дебеличка била е. И 2-3 пъти се срещнахме и най-после викам: аз вече годините префърлям, не мога тая да я изпускам. И предложих, и тя пък излезе добра, съгласи се. Той е много голем шегаджия. Той всичко го обръща в шега. И всичко, което се правеше в къщи, толкова смешно ставаше и толкова така весело ти ставаше. Родихме си единия син. Той каза, че ще го кръстиме Мао на Мао Цедун. Сега аз какво? Аз не мога да му противореча. Нали, защото така да ти кажа, нали, не съм се женила, не знам какво е, не знам що е. Той каза това. Другите ми казват: защо? Именно такова име. Ами викам, то мъжа ми иска това и това се съгласих. Второто се роди Хоши, на Хоши Мин го кръстихме. Сега, ние сме имали, разбира се, много така дразги, защото и двамата сме позавършили някакви образования и се считаме, че сме нещо повече от другия. И всеки иска да командва вкъщи и започна и той, и аз, и така, и се поспречквахме. Аз съм, както ви казах, селенче. Въобще морала беше на висота. Питаме, ще имаме ли деца? Ще имаме, добре. И обеща 4 деца. Аз занеса една саксия с 4 хризантеми. И викам, колкото цвете са, толкова с деца трябва да имаме. Аз с една морала на човек. Има ли морал, е човек. Няма ли морал, не е човек. Той е рак. Той е зодия рак. Те са малко две назад, една напред. Значи трябва много голема тактика. И аз вече почнах от сокроце с облаго. Аз искам той да има самочувствие като мъж. Нали, да му давам всеки ден по 5 лева и по 2, по 3 лева. И да се чувства той така, нали, изолиран и срамежлив от неговите приятели, като се почерпат нещо. Струва ми се, че трябваше и много компромиси да се правят. И то компромиси така доста да се помисли човек. Даже с мама много съм си споделяла. Мама също имаше дълголетие с баща ми. И тя винаги ми съветваше какво да направя, как да постъпя, защото аз бях млада. Има и нещо друго, че той до сега, 94, обаче той си има мъжкото достоинство, си има на такова, на ниво. Той, например, ние не минаваме вечер без секс. Не минаваме, значи той не може. Аз, например, му казвам: нема, ще издържим, бекне се на такова. Направили програма среда и неделя. Само тогава. Той не може да издържи. Жена страна ми, айде. Бе, чакай, бе. То не става така сега. Ти на колко си години, бе? Виж, на колко си. Хората ще ти се смеят. Аз ходих при докторите, съветвах се. Бе, вижте хора, помогнете ми. Казва, това е ген. Това е ген и то на 1000 души един мъж. Носта си засука, зажгва кълпак, излиза на улицата. И тук само като ме види, вика: жена, готов съм. Чакай, бе! Какъв ти на тия години? Не ти ли е неудобно малко, викам, от хората? Чакай, бе! Какво имам аз първо? Виж ми лицето, виж ми другото. Аз съм баба, аз съм стара баба, аз не съм вече.
Ама той като каза, щит не, не ти бяга така ме като младо. вдъхновяваш. С какво го вдъхновявам? Аде бе, стига се фаляла, бе. Сърцето му как е. Животът е много сложен и трябва двамата некак си сами да си решават неща, как ще излизат от положение. Ко да ви После кажа? друга. Чакай, Минчо, още една Ко да ви искам. кажа? Ти ще чакаш. Чакай, сега. още една искам. Чакай, ти ще чакаш. ще кажеш. Добре, той да не го забрави. Значи, Много е по реда. По реда на много и това е също хубаво. Креватите той заотстеля, той оттеля, той всичко, изтупва и така нататък. Изобщо неща, които така облагородяват някак си тая връзка. Сестра кани брата на вечера. Айде, айде, брато, да вечераме. Той се страхува, че скоро няма да може. Страхува се. И така гледам го как вика, абе жена, аз ако така, какво си, ти ще тръкнеш ли из улицата да търсиш? Той смята, че аз съм като тебе, ще търся такова, еди какво си. Така че много е ревнив, до сега е ревнив и не си признава това. Аз съм селен човек. Мене ме научиха как да действам, за да не ме ревнува. Трябва аз не да се противопоставям, а с неговите желания и такова да се приспособявам нещо, защото иначе не върви живота. Ако речеш е така, два камъка остро не мелят. Много дълга беше. Той много обича да се целува. Аз забравих това да ви кажа. Значи да знаете, жените обичат много целувки. И той непрекъснато целува. Чакай, вика, мен не омръзнава, че тия целувки. Той вика, не. За мен любовта е така, да ти кажа, то не се говори като любов, като млади години. Когато, например, аз съм ходила с него или вие сте ходили. Тя е другата любов, тя е много силна оная любов. Любовта е много силна и не трае много тази любов. Тя някак се изветрява след, може 3 години, може 10 години, но малко така отслабва. Тогава вече друга връзка идва. Тогава морално се свързваш някак си с душата на човека. Жената пита мъжа си, мъжа, кой ще кажеш, бе? Обичаш ли ме мене? О, жена, обичам те много. И що поглеждаш чужите мъже? Жена, да ти кажа истината, едно копче да имаш на комшийката, 1000 правиш. Разбирате, че човешкото око не се насища. Да. Това е. И трябва ние да му станем регулатори. Ако казваме, че сме човеци. Пристъпвай да. Да не пристъпваш.